нашия нов влог. Днес ще направим един влог какво се случва днес в големия център. Дадоха на Галинка безплатен сладолед. Европейското знаме. Европейското знаме. Мали сме европейци. На него му дадоха брошура. Да гласуваме. Да. Какво ще кажеш ти? Да. Хубав ли е сладоледа? Да. Днеска сме на шопинг за Галина. Шопинг за Галина. Галина's Day. И Асенчо, след малко Асенчо's Day. Да. И отиваме сега на магазина за раница за училище на Шопинг. Да, давай след татко. Вижте да издаме влизат в KFC в центъра на Хага. Мисля, че ще се наедем до впръсване. Следва продължение. Виж, това е България. Това е Европейският съюз. Това е Европа. знамите. Знам. България. Нихот? Ти си не изход. Do you speak Netherlands? Пълнихме, както обичайно, таблата. И тези двете жени искат да поберат цялата тази храна в стомаха си. Но това не е възможно без моята помощ. Хайде да започваме и след това ще ви покажем в кой магазин ще се спуснем. Subscribe. Галето дойде тук в един суши ресторант. Иска да яде спагети. Не, Галю, махни се оттам, Галю. Махни се оттам. Искаш ли да ядеш после спагети? Да. И вайро десерт. И вайрал десерт искаш. Добре. Първи. Бисквиши и нидъл. Добре, първи трябва Виж, да се хора. разходи Хора. и да ти видим раница. И А един аз- екип. И сквиши. И сквиши. И След нидъл. това къде? Нидъл. Отиваме да стърся обувки за 200 евро. Сме тук на едно холандско кафене и се чудим как може да има кафе с гъби. И Има, вижте само, има специални кафета, кафе с гъби, повече вкус, повече енергия. Слоево кафе. Аз за първ път чувам за това слоево. Галина, кажи най-доброто в една ракия и до дом. И тук повечето специалното на това кафене е, че има матча мания. За хората, които предпочитат матчата, има специални Манчета. матча с кафе. Ние пием манджа с кафе в И България. не ми купи мамата сквиши. Мамата ни изкуши. Ето, донесоха ни моето лаке макиято Виж, с лимонада от диня. и с има диня. Айде, какво ще кажеш ти? И има диня. Да, ще събориш твоето мляко. И аз С какао. искам сквиши. Добре, благодаря ти. Ето тук може да го посетите. Ето там бяхме, пихме по едно кафе. Сега идваме тук. Галето иска някакво сквиши. Какво искаш, Гали? Добре. Бутер сквиш. Доволна ли си вече? Ето тук, както можете да видите, има вайрал десерти, които Галито опита, но не ги хареса, а тези са уникални. Има и банан, и кафе, шамфастък, ванилия. Искате ли да пробваме? Купите си сладолед дубайски. И стари. Галина се купи сквиши, бутер сквиши, а Лено правят тук нещата. Продължаваме напред.
Влезнахме в един магазин за обувки на Foot Locker, където има разнообразни обувки, като Nike, Adidas, Puma и много други. И чакаме Румен да си избере някои обувки. Докато аз довършвам сладоледа му. Не, Гале. Моето облече. Не, Гале. Раздават безплатно пепси. Ето, покажи, на нас дадоха. И на нас Искам да ви дадоха. кажа, че хората в Холандия са щедри и дават. А не като някои държави, където само показват и те карат да купиш. Тук хората ти дават да пробваш. Да. Ето, дадоха ни 3, даже виж, хората вече ги довършиха и отиват да заредят още. Чакаме трамвая. Има едно момиче, което има такова там. Баренско си. Чакаме тук трамвая. Ще идем в друг магазин, защото моят мъж не си хареса обувки. Аз не предпочитам да нося New Balance. Сега ще взема един много. Виж кое ще са.